Датата на изборите даде повод за политически спорове. В същото време обществото е разделено почти по-равно в мнението дали вота да се отложи или да се проведе на вече обявената дата, сочат данни на социолози. Калоферци не отстъпиха пред противоепидемичните мерки и влязоха във водите на река Тунджа, за да не прекъсне ритуала на мъжкото хоро за богоявление. Хорото също мерките по-бързо. Защо? Защото е традиция от вековна, пък мерките са от скоро. Ще можем ли скоро да избираме коя ваксина да си поставим, след като днес се очаква Европейската агенция за лекарствата да обяви дали ваксината срещу COVID-19 на Модерна ще бъде одобрена за употреба в Европейския съюз. Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Целта на консултациите за изборите не е датата, а начинът на провеждане. Това коментира президентът Румен Радев. Държавният глава изтъква, че за разлика от министър-председателя, той се интересува от това как ще се гарантира здравето и конституционното право на вот на българите. Радев и днес не потвърди дали датата на изборите ще е 28 март, както вече неофициално обяви преди време. Каза, че ще продължи консултациите за изборите и с Сдружението на общините. ЦИК, както и парламентарно представените, непарламентарно представените партии. Горещата политическа тема президентът коментира по време на традиционен ритуал по освещаване на бойните знамена в София. С подробностите сега оттам включваме Николай Минков. Добър ден! Добър ден, буквално преди минути завърши традиционният богоявленски водосвет с участието на държавния глава Румен Радев, военния министър Красимир Каракачанов и началникът на отбраната адмирал Евтимов. Християнският ритуал бе отслужен от митрополит Антоний с молитвеното участие на българския патриарх. Държавният глава прие почетния строй. След това заедно с военния министър и началника на отбраната поднесоха венци и цветя пред паметника на незнайният войн. Президентът Румен Радев заяви, че най-важната тема в момента е не кога ще се проведат изборите, а да се гарантира сигурността на гражданите, които ще се явят пред урните в безпрецедентният в исторически аспект вот, който се провежда в условията на пандемия, както и да се гарантира сигурността и здравето на участниците в самите избори, членовете на секционните избирателни комисии. Отговори на този въпрос Радев каза, че до този момент правителството не е дало и поради тази причина датата за провеждането на парламентарните избори все още не е определена. Тя ще бъде определена с указ на държавния глава. Впрочем, вижте и чуйте какво каза още президента Румен Радев. Напротив, сега е времето за консултациите. Вие помните, че половин година хиляди българи протестираха за предсрочни и честни избори. Министър-председателят се криеше и протакаше, за да може той да организира изборите. Сега говори, че някой друг искал да ги отлага. Това е безочие. Целта на консултациите не е датата. Целта е начинът на провеждане на изборите. Решението за датата го взема президента, но начинът на провеждане се определя от Министерски съвет и от неговото парламентарно мнозинство. Аз определих, посочих достатъчно рано, възможно най-ранната дата, за да има мобилизация в работата на институциите, но до момента виждам само обещания. Не виждам конкретни резултати. Не виждам законова, организационна и логистична готовност за тези избори. Лидерът на ВМРО Красимир Каракачанов, съпредседател на малкия коалиционен партньор на ГЕРБ Обединени патриоти, заяви, че неговата политическа сила е готова веднага да се яви на избори в първата посочена през декември дата от президента, макар че тя все още официално не е потвърдена с указ. Заяви, че са готови и да се коалират с Обединени патриоти. На този етап обаче предложение за коалиция от страна на ГЕРБ и ВМРО или ГЕРБ и Обединени патриоти няма. Каракачанов посочи още, че най-важното в момента е да се подготвят изборите, така че да се гарантира здравето на хората, които ще участват и ще се явят пред урните. Вижте подробностите. Но при всички положения, първото нещо, което трябва да се направи, е да се подсигурят членовете на секционните комисии. Тъй като знаете, че в
една секция горе-долу по списък с около 1000 човека, отиват да гласуват горе-долу половината, но тази комисия, секционната комисия, ще бъде изложена през целия ден на контакти с различни хора. Първо трябва да бъде осигурено вакцинирането на тези хора. След това е разумно да се помисли към датата на изборите голяма част от българските граждани да са вакцинирани, да са осигурени с вакцини. И дали ще струва по-скъпо? Определено ще струва по-скъпо. Как по какъв начин ще се проведат изборите и на коя дата ще стане ясно в следващите две седмици, се разбра от думите на държавния глава Румен Радев, който започва широки консултации. Първо с малките общини, след това с Националното сдружение на общините, с представителите на ЦИК. А от следващата седмица започва консултации с парламентарно представените политически сили. Благодаря ти, Николай Минков, от освещаването на бойните знамена в София. По-рано днес председателят на парламента призова президента да излезе и да каже защо иска да промени датата на изборите, след като предварително беше анонсирал 28 март. Цвета Караянчева е категорична, че за ГЕРБ няма значение датата на изборите и че са готови за избори. Караянчева увери, че парламентът има готовност за спешни промени в изборния кодекс, така че да бъде гарантирано правото на глас на болни от COVID-19 и карантинираните. Нека да видим какво ще ни предпишат медицинските власти. Народно събрание на разположение, както ви казах, мандата е до 26 март. Имаме готовност дори да сме в предизборна кампания между 26 февруари и 26 март, ако датата е 28 март, да по конституция да свикваме извънредно заседание на Народното събрание. Законопроектите могат да минават в рамките на една седмица с намалено време между първо и второ четене. Имаме готовност и ще отговорим на динамичната ситуация. До този момент страната ни успява по възможно най-добрия начин да преодолее кризата, предизвикана от COVID-19. Това бе ви премиерът Бойко Борисов на първото за 2021 година правителствено заседание. Здравният министър Костадин Ангелов представи на премиера пътна карта, разработена от Министерството на здравеопазването за медицинска евакуация по въздух за пострадали български граждани. Ирина Цонева с подробностите. Трудна година с пандемия, с много и различни мерки, които се е налагало да се взимат, много трудности за българските граждани, за бизнеса и за икономиката. Така Бойко Борисов определи изминалата 2020 година. Той изтъкна, че в цяла Европа продължават да се налагат строги мерки, което няма как да не влияе върху финансите и икономиката на страните членки. По думите му, като спасителен пояс ни остава ваксината и в това отношение страната ни също има строга организация и се справя по един от най-добрите начини в Европа. От тук насетне, 28 март е определена като дата за избори и се предполага, че когато веднъж е казана, трябва да си устояват тези, които са казали, съответно, президента Радев, тази дата. На заседанието здравният министър Ангелов докладва за предприетите вече действия за купуването на един хеликоптер и за осигуряването на национално финансиране за ремонт на 4 налични вертолета Кугър, собственост на Министерство на отбраната, с цел да бъде осигурена медицинска евакуация по въздух на пострадали български граждани. Стартирали сме процедура за обявяване на обществена поръчка за закупуването на един брой хеликоптер с европейски средства, който да бъде оборудван с цялата медицинска техника, необходима за извършване на медицинско спасяване на територията на Република България. Премиерът Борисов определи като добро решение да се използват налични хеликоптери за медицински цели, с които ще се спасяват човешки животи. Той беше категоричен, че както винаги до сега, когато е имало възможност, така и занапред правителството ще продължи да изпраща наличните хеликоптери и самолети за оказване на помощ на нуждаещи се български граждани в страната и чужбина. В началото на заседанието свещеници благословиха премиера и министрите по случай богоявление. Втората вълна от COVID-19 и затихването на протестите намаляват летния пик в градуса на социално напрежение. Това показват резултатите от проучване на Alpha Research, проведено в периода 15-21 декември, след извадка от 1017 пълнолетни българи. В условия на множество неизвестни, липсва обществен консенсус дали е по-добре изборите да се проведат в първи възможен момент или да се отложат. Евентуална нова вълна от зараза с COVID-19 би накарала 43% от българите да се замислят дали да отидат до урните. Обратно, 42% смятат, че вотът трябва да се проведе в първия възможен момент, защото отлагането му би било само в полза на управляващите.
Ако изборите бяха днес, най-вероятният резултат е 6-партиен парламент. През декември ГЕРБ има преднина от около 2 пункта пред БСП в предпочитанията на твърдо решилите да гласуват. Като трета парламентарна политическа сила и през декември се очертава Има такъв народ с около 10% подкрепа, а четвърти са ДПС с 7,2%. Следват Демократична България, Изправи се БГ, ВМРО, НФСБ, Възраждане и Републиканци за България. Очаква се днес Европейската агенция за лекарствата да обяви дали ваксината срещу COVID-19 на Модерна ще бъде одобрена за употреба в Европейския съюз. От агенцията имаха намерение да излязат с позиция още в понеделник, но не успяха да вземат решение. Дали това ще стане днес, питаме кореспондента ни в Брюксел, Деси Апостолова. Деси, ако ваксината бъде одобрена днес, кога можем да очакваме тя да влезе в употреба? Добър ден от Брюксел, Румене. От Европейската агенция по лекарствата потвърдиха днес, че работата им по одобряването на ваксината вече е започнала. Вчера те казаха, че са останали няколко открити въпроси, които ще обсъждат заедно с производителите на ваксината. Предимство в случая е, че тази ваксина вече е одобрена за употреба в държави като Канада, Америка и Израел. Така че очакваме да видим дали днес тя ще бъде одобрена и за Европейския съюз. Въпросът ти, ако тя бъде одобрена днес, трябва Европейската комисия също да се произнесе за достъпа и до европейския пазар, което, съдейки по ваксината на Pfizer и BioNTech, може да стане още днес. След това е въпрос на логистика, кога тази ваксина ще стигне до държавите членки. Българските власти трябва да кажат и какво количество ще стигне до България. Европейската комисия е поръчала общо 80 милиона дози за целия Европейски съюз с опция за още 80 милиона дози от ваксината на Модерна. Благодаря ти, Деси Апостолова, с новините от Брюксел. Новият щам на COVID-19, който тръгна от Великобритания, трябва да се повлияе от ваксините, които са изработени до сега. Това заяви в денят започва вирусологът професор Радостина Александрова. Според нея, за хората, които са преболедували болестта, ваксината не е опасна, а тези, които са се ваксинирали, да имат предвид, че веднага след имунизацията не се създава защита срещу вируса. Създаването на имунен отговор все пак изисква време и то е някъде поне 2-3 седмици след поставянето на ваксината. Така че определено човек трябва да бъде внимателен през този период. И лично аз, това е вече мое мнение, като един по-предпазлив човек, така бих предпродължила малко един по-дълъг период от време. Всички разработвани в момента ваксини, а те са, знаете, над 200, те основно разчитат и са разработени въз основа на класически оригиналния щам, който тръгна от Китай. Но към момента няма данни, че вариантите, които междувременно възникнаха, мутациите, които се появиха, биха могли да компрометират действието на тези ваксини. 1310 са новите случаи на коронавирус в страната за последното денонощие. От направените 11456 проби, 11% са положителни. В болница остават 4276 пациенти, 393 са в интензивни отделения. И днес излекуваните са повече от новите случаи, 2142 са преборили болестта. 67 са починали, ваксинирани са 5448 души, 709 за последното денонощие. 9 седмици след президентските избори в Съединените американски щати, ожесточена изборна битка в щата Джорджия определя баланса на силите в Сената. Краят на надпреварата за двете сенатски места все още не е ясен. При преброени 98% от бюлетините, резултатите на кандидатите са много близки. Джорджия да направи историята велика. Това е призива на демократите. Броенето на бюлетините се определя като инфарктно. Според резултатите от екзит пол, демократът Рафаел Уорнък печели срещу настоящата сенаторка от Джорджия, републиканката Кели Лофлър. За да имат мнозинство в Сената, демократите се нуждаят обаче и от победата на другия си кандидат, Джон Осъф. Мнозинството в Сената, републиканците ще си осигурят с победата и само на единия си кандидат. Видяхме колко въздействащо е цялото внимание, което получи Джорджия. Показа колко е важно кой контролира Сената. Твърданията на Тръмп за изборни измами са оказали влияние на републиканските гласоподаватели в Джорджия, сочат социологическите проучвания. Всеки седми от 10 от поддръжниците на сегашния американски президент в щата също твърдят, че изборите през ноември са били опорочени.
Тръмп има толкова много поддръжници, не разбирам цифрите как паднаха, математически как паднаха. Това, което искаме, е честни избори. От Джорджия политическата драма се пренася в Вашингтон, където конгресмените трябва да утвърдят избора на новия американски президент. От вчера привърженици на Тръмп се събират в града. Днес във Вашингтон ще се проведе масов марш на републиканците. Очаква се Доналд Тръмп да произнесе реч. В Туитър той написа: «Ще бъда там. Исторически ден». След обилните снеговалежи в Австрия, армията се включва в почистването на пътищата и покривите в провинция Каринтия, която е от най-засегнатите от лошото време. На места снежната покривка там достига дебелина от няколко метра. Приоритет в почистването имат болниците и други сгради с обществена значимост. За войниците операцията е скоростна надпревара с времето, защото синоптиците предупреждават за опасност от нови снеговалежи. Операцията в Каринтия ще продължи 4 дни. Въпреки пандемията и във Варна беше спазена традицията по хвърлянето на Богоявленския кръст в морето. Петър Дойкински е на първа буна и ще ни разкаже сега подробностите за ритуала. Здравей! Добър ден от Варна. Десетки са смелчаците, които скочиха във водите на първа буна, за да спасят Богоявленския кръст. Как приключи церемонията? Малко куриозно приключи ритуала, или по-скоро първата му част. Ако мога да използвам един спортен термин, ритуалът приключи първата му част с фаул старт. Какво се случи? Един от участниците скочи предварително с няколко секунди преди следващите, след което варненският и великопреславски митрополит Йоан хвърли кръста от борда на катер от военноморските сили, но ритуалът беше повторен и имаме друг човек, който спаси Богоявленският кръст, но все още не мога да ви съобщя неговото име, защото буквално ритуалът приключи преди секунди. По-интересното е, че времето днес е благосклонно към участниците. Виждате, все още някои от тях са в водите. Температурата на морската вода е около 9-10 градуса. Буквално преди самият ритуал водолази на военноморските сили провериха морското дъно за наличието на опасни предмети за да се избегнат инциденти. Символът за здравето и късмета беше хвърлен в морето от варненския и великопреславски митрополит Йоан, както казах, за втори път. А заради пандемията и спазването на противоепидемичните мерки, участниците бяха по-малко от минали години, както и събралите се зрители, които бяха отделени на десетки метри от мястото, на което се проведе самия ритуал. Първа буна. Друго интересно, което мога да кажа, е, че тук на мястото на ритуала пристигна и варненският зевзек Росен Марков, който беше облечен в костюм на дядо Коледа и с чувал пълен с подаръци, които бяха предназначени за участниците. Пожелай здраве и късмет, разбира се, и на всички варненци и като цяло на всички българи. Богоявленският ритуал се проведе и на плажа в квартал Аспарухово, където участниците бяха значително по-малко. Там бройката беше ограничена до 20 души. Благодаря. Благодаря ти, Петър Дойкински, за хвърлянето на кръста в Варна. Въпреки пандемичните мерки, калоферци изпълниха и тази година ритуалът за Богоявление и по традиция влязоха в река Тунджа, за да изиграят прочутото мъжко хоро. Ритуалът с хвърлянето на кръста наблюдаваха и много гости на града, пренебрегнали призива на кмета на Калофер тази година да не се събират много хора. Шествието Стъпани и Гайди тръгна по улиците на Калофер още рано сутринта. Нетърпеливи да изпълнят традицията, местните жители не се притесниха да нагазят в студените води на Тунджа, въпреки заплахата от глоба. Дали ще ни глобяват, дали няма ни глобяват, но имаме желание да влезем. Наистина имаме желание да влезем. Хорото също мерките по-бързо. Защо? Защото е традиция от вековна, пък мерките са от скорост. И хорото се изви. В мъжкото хоро този път се включи и жена. Защо влязахте в хоро? Еми, за здраве. За здраве. Да, мъжко. Жена в мъжко хоро. Как се чувствахте? Е, няма значение. Отец Димитрий извърши богоявленския ритуал и освети водата, после хвърли дървения кръст в реката. 4-5 момчета се хвърлиха да го спасят и след това го предадоха на най-малкия участник в хорото. Спазихте традицията? Спазихме я, да. Носи ли тази традиция здраве? На всички, на всички. Здраве и любов на целия български народ. Различното тази година бе освещаването на брега на река Тунджа на специална икона Кръщение Господна. Тя е изобразена на специално метално пано, което ще остане постоянно там на парапета на реката, а от двете и страни са изписани песните, които се изпълняват при Богоявленското мъжко хоро.
И в София спазиха богоявленската традиция за спасяване на кръста. Как отбелязаха празника по време на пандемия в Александровска болница? Включваме сега Зоя Велинова. Здравей, Зоя! Добър ден от Александровска болница. Наистина, по случай богоявление, буквално преди минути приключи церемонията тук. Епископ Тихон, който е викари на българския патриарх Неофит, отслужи света литургия и по-късно празничен водосвет. Това стана тук пред храма, който е в центъра на болницата, храма Свети Георги. Бяха поканени всички служители на болницата, сестри, лекари, санитари, пациенти, които можеха да слязат. Те участваха в събитието и така беше спазан и традицията да бъде хвърлен кръста във водоем, но в случая водоема беше шадравана, който се намира пред параклиса и то беше използван един много интересен трик, който епископ Тихон каза, че е научил в Германия. Кръста се хвърля, но за него са завързани с червени конци. Краищата се раздават на участниците по изтеглянето му. Интересното е, че и при мен участваха жени в цялата тази работа. При определен знак от епископ Тихон всички дърпаха конеца. Най-бързият и най-силният, който направи това, спечели кръста. Това беше доктор Миленова, която е пулмолог, която е имунолог, извинете, и детски лекар в Александровска болница. Попитах я, очаквала ли е точно тя да спечели, да извади кръста в конкуренцията с мъжете. Ето какво ми отговори. Интерес на истината, да. Имам нужда от него. Мисля, че всички имаме нужда от надежда, от здраве. И от едни много по-добри времена, от които преминахме. Надявам се, че с този кръст той да бъде символ и на нашата клиника, и на цялата болница. Моите пожелания са всички да са здрави, да са умерени, спокойни и да имаме една по-добра година. С този ритуал на богоявление всички тук в Александровска болница се надяват да има повече здраве и най-вече да имат повече сили, за да се преборят с пандемията. Това е към вас, колеги. Благодаря ти, Зоя Велинова от Александровска болница. За православните християни, които използват юлианския календар, днес настъпва Бъдни вечер. Рождество Христово ще бъде отпразнувано в условията на пандемия и с строги мерки за безопасност. Независимо от това, управляващите на Витлеем разрешиха православните християни да празнуват. В Русия патриарх Кирил ще отслужи празнична литургия в катедралния храм Христос Спасител, която се сложи край на предколедните пости. А сега към Калофер, където днес ще има военен ритуал, с който ще бъде отбелязана 173-та годишна от рождението на Христо Ботев. За атмосферата пред паметника на поета ще научим сега от репортера ни Иво Никодимов. Здравей, Иво! Добър ден! Отбелязването на рождението на Христо Ботев започна по традиция в неговата къща, там където Ботев се е родил според данните, които има, и с полагане на венец пред паметника на даскал Ботю Петков, това е бащата на Христо Ботев. След това военнослужащи от 61-ва Стрямска механизирана бригада положиха пред паметника на Ботев така наречения венец на славата. Ритуал, който се изпълнява всяка година вече десетилетия наред. Бяха положени венци и от името на президента на републиката Румен Радев, на председателя на парламента Цвета Караянчева, на министър-председателя Бойко Борисов, на министри и общественици. По този начин Калофер днес скромно, без големи тържества и без присъствие на държавни ръководители, отбелязва годишнината от рождението на поета Христо Ботев. Вижте още от атмосферата в момента. Благодаря ти, Иво Никодимов, за честванията на 173-та годишна от рождението на Христо Ботев. Така, се разделяме. Още новини ще намерите на сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!